да се изправим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти, че ни подари днешния ден, благодарим Ти, че ни опази живи и здрави, молим Ти за тия, които са болни, които са настинали, там където са, посети ги, докосни ги, Господи, молим Ти, Исусе, смили се и над нашия народ, Господи, помилвай ни, голяма част от хората са в бедствено положение, нямат ток, нямат вода и това не е случайно и всичко допуска, за да може народа да се обърне към Теб. Господи, всичко това става за наше добро. Ние Ти благодарим за всичко, и за снега, и за водата, и за всичко Ти благодариме. Молиме Те да ни държиш близко до себе си и Те молиме, пази страната ни от катастрофални наводнения. Господи, опази ни от катастрофални земетресения и ако се случат такива бедствия, не допускай да загиват хора. Молиме Те, опази ни в Твоето име, благослови ни, помилвай ни, молиме Те за България, Господи, опази страната ни от антихристи, от лъжехристи, от лъжеучители, моля Те, разуми ги тия управници, които са против вероучението, не могат да разберат, че това е единствения начин, измислят какви ли измами и лъжи да лъжат народа, само и само да не се приеме вероучението. Господи, благослови нашето събрание, ръководи ни, това малко стадо, Ти, Господи, знаеш, че сме дошли да се срещнем с Теб, да прочетем Твоето Слово, да чуем Твоето Слово, да се молиме за нашите проблеми и нашите нужди. Ние Те молиме, Господи, за братовчеда на Дани, молиме Те за да го изцериш, да го укрепиш, за Прозерпина, да изцериш, да я помилваш. Молиме Те, Господи, за внучката на сестра Здравка, да я помилваш. Опази я, Господи, опази плода и да е бременна също Мариела. Опази плода и тия наши сестри да бъдат здрави, да родат здрави деца. Това е Твоята воля, Господи, молиме Те за домовете ни, за близките и роднините ни. Опази домовете ни в мир, опази ги от пладнешки, крадци, разбойници и грабители. Опази роднините ни, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващи. Изповядваме, че без Тебе нищо не можем да сториме. Но Ти ни дай, Господи, и гласове да пеем и да хвалим името Ти, да се похваляме с радост. Дай ни благодат за говорене, благодат за слушане и благодат ни дай сила да изпълняваме Твоето Слово. Молиме Те, Господи, за нашите управници, вразумявай ги да разкриват беззаконията. Благослови полицаите да пазят добротворците и да разкриват и наказват злосторниците в България, защото злосторниците станаха повече от добротворците. Сили им давай, мъдрост им давай, Господи, и пази ги да не се заплитат и те с злосторници, но да държат истината, да пазят истината, да пазят закона, на когото служат. И Те молиме и за справедливи закони, които да бъдат еднакви и за бедни, и за богати, за умни, и за прости, законите да бъдат еднакви в тая страна, да няма привилегии. Молиме Те, Господи, за израелския народ, опази този народ в мир. Молиме Те за Украина и Русия, молиме Те за мир в Украина и Русия. Благодариме за примирието, но Те молиме за траен мир в Русия и Украина, да няма кръвопролития. Господи, молиме Те за нашите братя и сестри,
по лицето на целия свят, където църквата е преследвана, гонена в Сомалия, в Нигерия, в Египет, в Сирия, Ирак, в Индия, в Северна Корея и Китай, в Индонезия и навсякъде по света, където се преследват християните, дава им стократна благодат, за да устояват до край и да наследяват вечния живот. В Твоето име, Господи, молиме Те, Души Святи, да ръководиш това събрание. Молиме Те, действай с Твоята много различна благодат. Да, Господи. Изобличавай, поправай, насърчавай и царявай. Господи, сили ни давай. Посещавай ни свише отгоре. Господи, молиме Те за сестра Татяна, благослови нейните синове, тя вика денем и нощем към Тебе. Молиме Те за Полина и цели съвършено тялото и душата и опази, и духа и опази. Молиме Те за брат Христо, за съвършено здраве и мир в душата му. Молиме Те и за нуждата на тая църква. Господи, решават от дирекцията, какво ще решават, нека бъде Твоята воля. Амин. Защото всички човеци са в Твоите ръце. И управници, и генерали, и полицаи, и военни, всичко е в Твоите ръце. И ние знаем, че каквото и да става, то ще бъде за наше добро. Амин. А ние трябва да се покоряваме на властите. Но Ти ще ни опазиш, защото на Тебе се надяваме. Господи, помилвай ни милост, Господи, за Петя, докосни се до нея и до кръченчето и до окото и изцери това момиче. Боже, помилвай го. Господи, милост за Красимир, за работа. Отвори врати пред него за работа. Молиме Ти за Стайко да се разреши и той е негов проблем там с наследството му. Молиме Те за това сираче, Данчо, Даниел, да се разреши проблема за неговото наследство. Той е кръгъл сирак и след смъртта на майка му го преследват и угонат. Господи, молиме Те и за Божидар, предстои му операция, промисли за средствата за тая операция. Промисли, Господи, за операцията на кръка му. Ти знаеш, Господи, че той се греши, като злоупотреби с тия пари, но знаеме, че Ти си милостив. Господи, благослови Красимир и за него Те молиме за най-подходящата за него работа, каквато той желае да работи, така отвори врати. Господи, промисли и за всички други, които са безработни и искат да работят. Промисли за работа, за нашите брати и сестри, които са в чужбина. Благослови брат Методий в Щатите, благослови Райна и Сашка в Канада, благослови Никола и Роси и синовете и внуците им в Чехия. Благослови Виктор в Германия, Косте и дома в Германия. Благослови и това начинание на Кръстю, което се започнали с баща му. Помага им, Господи, да успеят. Благослови всички наши брати и сестри, пръснати по лицето на целия свят, където и да са. Пази ги! Пази ги от болести, от настинки, от препъване, от падания, пази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии. Молиме Те за брат Димитър, който пътува за България сега от Англия за България. Бъди с него през преспите, Господи, и доведи го в дома му. Милост за всеки един от нас, Господи, ръководи ни и пази ни и Те молиме отново и отново
дай ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за служение. Господи, молиме Те, Исусе, благослови народа ни. Ето Ти, писано е за Тебе, че Йоан кръщава с вода, а Ти кръщаваш със Святия Дух. И Те молиме, Господи, отвори сърцата на християните да приемат кръщението със Святия Дух, Амин. Да не се страхуват от Святия Дух. Амин. И Ти, молиме Те, изливай Духа Си, Отче Святи и Праведни, върху Той народ. Да, Господи. Да се увеличават уния, които директно се ръководят от Твоя Дух. Амин. Защото ми показваш, че нивите се озряли и има нужда от работници. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, пази църквата Си. Молиме Ти, събуди църквата Си, слава да бъде на името Ти. Ти даде живота Си за църквата. Господи, вярваме, че Ти ще опази църквата Си до край от антихристи, лъжехристи, комунисти, атеисти и други врагове, сатанисти, всички да се разпръснат от църквата Ти, да се изправи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, в Твоите ръце се оставяме поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Наши две видения. За петия виждам малко сърничка. Малко сърничка, о, тя ще птица тогава, ще бяга. И за благословение на братята и сестрите над един град са надвиснали тъмни облаци. За кое? За... Тъмни облаци над един град. За един град в България са надвиснали тъмни облаци. За работа. За работа. За работа на граждани кой? И ни познати стих. Първо търсете неговото царство и неговата правда. И всичко ще ни се прибави. Да. Значи това ще го четем дома, нали? И три четвърти, за да става четвърти. За това време има ли пророчество? Не, 17-та година. Добро, ще го чете. Гадича, какво беше? А пък Божието царство, значи първо търсете Неговото царство, Неговата правда. А пък Божието царство, това от определените, нали е такова? Божието царство не е адентие, но е пак правда, мир и радост. Радост. Духа Света. Търсете правдата, ами 51-тия листове, които ги раздадаха, 51-а, Църква Божия. Църква Божия, ободри се за среща с Бога, приготви се. Той приготвил е небе, скоро ще те призове. Моя невясто, тъй изморена, ще дойда скоро, бъди готова. За малко още потруди се, там ще отдъхнеш в небеса. Добре? Amen.
Сега и така една по една да ги... Любовта Божия е много голяма към над. 90. На първия листа? 90 на листа, не? На листа, първите листа. Намерим.
da mi iskupi od grada, kako si napravila ti dušu za Hrista, kako si dala se ga za tvoja spasitelja sveta. Isus umra za mene i za tebna Golgota, toj sama žrtva za nas, da mi iskupi od grad. Ajde mi je predložete jedna od noga. Mora? Na drvi nije krst. А, 310 на дървения кръст. Добре, айде и нега да изгорим и потом. Айде, Гери, дай то. На дървения кръст. На дървения кръст, там на Голгофски връх, предаде сам Исус. На Бога своя дух, жестока безсмерта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните, помни сърце мое. Та с Божия любов въздай хваление на подвига Христов. Жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта, принесе се за мен ту жертва Божия, жестока безсмъртта, ужасни болките, велика любовта към нас и грешните. Yes.
жестока безмерта, ужасный Божий день, велика любовь та, как нас и грешный день. Айде 337, Христе, ти знаеш моите желания, моите молитви слушаш ти, тебе известно моето страдание, моите съмнения и мечти. Всичко е взял. Не знам какво означава, да не ви Господ да направи така, че да си оженен или. Трябва некои да оженят. Да ни пази Господ. А ние пък трябва
Апостол Павел казва, едни сега други женат, и ние трябва да излизаме и да женаме и да калиме хората да се спасяват душички. Стигнахме до 11 глава на Деяния на светите апостоли. Апостолите и братята, които бяха в Юдея, чуха, че язичниците приели Словото Божие и когато Петър възлезе в Йерусалим, обрязаните му натякваха, думайки: ти си ходил при необрязани човеци и си ял с тях. А Петър захвана да им разправя всичко подред, думайки: аз бях в град Йопия и като се молех, унесох се и видях видение. Слизаше някакъв съд, сякаш голямо платнище, спущащо се от небето за четирите краища и приближи до мене. Като се взрах в него и разгледах, видях, че вероноги, земни зверове, влечуги и птици небесни. И чух глас, който ми думаше: стани, Петре, заколи и яр. Пък аз казах: не, Господи, защото нищо мръсно или нечисто не е никога влизало в устата ми. А глас от небето повторно ми продума: което Бог е очистил, ти не читай за нечисто. Това стана на три пъти и пак се вдигна всичко на небето. И ето този час трима мъже се спряха пред къщата, в която бях пратени от Кесария при мене, а духът ми каза да ида с тях, без да се двоумя. Дойдоха с мене и тия шестима брати и влязоха в къщата на оня човек. Той ни разказа как ми дал в къщата си ангел свети, който застанал и му рекал: прати в Йопия човеци и повики Симона, наречен Петър. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. И когато аз захванах да говоря, слезе върху тях Дух Свети, както и върху нас от начало. Тогава си спомних думите на Господа, как той говореше: Йоан кръща вас вода, а вие ще бъдете кръстени с Дух Свети. Ако проче Бог им даде равен дар, какъвто и нам, който повярвахме в Господа Исуса Христа, кой съм аз, за да може да попреча Богу? Като изслушаха това, те се успокоиха и прославиха Бога, думайки: тъй Бог и на езичници да даде покаяние за живот. А ония, които се бяха разпръснали от гонението, настанало при убийството на Стефана, стигнаха до Финикия, Кипър и Антиохия и никому не проповядваха освен словото, освен на юдеи. Имаше някои от тях кипряни и киренейци, които като влязоха в Антиохия, говореха на елините и благовестяха Господа Исуса, и ръката Господна беше с тях. Та голямо множество повярва и се обърнаха към Господа. Дойде слух за това до Йерусалимската църква и изпратиха Варнава да отиде в Антиохия. Той като пристигна и видя Божията благодат, зарадва се и увещаваше всички с искрено сърце да пребъдват Господа. Защото той беше мъж добър, изпълнен с Дух Свети и с вяра. И доста народ се присъедини към Господа. Тогава Варнава отиде в Тарс да търси Савла, и като го намери, доведе го в Антиохия. Цяла година те се събираха в църквата и получаваха доста народ. И първо в Антиохия учениците бидоха наречени християни. През ония дни слязоха в Антиохия пророци от Йерусалим и един от тях на име Агав стана и предвести чрез духа, че по цялата вселена ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесера Клавдия. Тогава учениците решиха всеки според средствата си да пратят помощ на братята, които живееха в Юдея. Това и сториха, като пратиха събраното до презбитерите по Варнава и Савла. Амин. Амин. Нямам да спре да звъни.
Така, може да седне. Кажи, ало. Да. Галина, да, кажи кой. Да, на събрани сме, да, ще се молим. Какъв е проблема на брат? Как се казва, брат ти? Кирил. В ареста, да не измръзам. Ами не може, не може да му кажем да го утешаваме, защото така казва Господ Исус Христос, който се отрече от мене, при тоя извратен и нечестив свят, и аз ще се отреча от него и няма да изповядам името му пред Отца и неговите ангели. Той ти е брат, но той трябва да се кае, да плаче, да вика за това, което е направил. Еми, явно го е хванал някакъв дух на гордост. Еми, ще се молиме. Как се казваше? Кирил, Кирил. Добре, добре, добре. Еми, не се притеснявай, всичко това Бог го допуска, за да го смири и да го докара, да се опомни, като блудния син. Добре, айде, защото аз съм на вона и не задържа. Ми ще се молим за Кирил. Добре, за Кирил. Добре, добре. Кирил. Не може. Словото е верно. И хората си играят с огън. Ще си играеме на църква, ще ходиме, после се отричаме. Отрекал се, отричам се от Бога. И като съм опочнал едни проблеми, един след друг проблем, след като се отрекал и всичко назад в живота му, и сега се казал на сестра си, то се знае, че се гори в ада, и запазил на приятелката си там вратата и са го вкарали сега в ареста и ще нощува нощеска там в ареста. Кирил, Господ да му помогне, да му даде сили, да плаче, да вика, да се отрече от тия думи, отричам се от Господ. Нема милост, разберете го. Слушайте всички. Пастир, за когото знам, пастир на 50-та църква. Когато той е проповядал, хората са падали по земята, без да ги ръкомаха и да ги. Сами си падат и пищат. Освобождаване от нечисти духове. Но го накарали да каже там, дома на атеиста, аз съм се заблудил, отричам се от Исус, отричам се от църквата и всичко назад в живота. Всичко наопаки. Мой колега, Любен се казваш, плачеше един ден там в завода. Какво бе, Любене? Нали си християни ти? Какво има бе? Всичко наопаки. Защо? Завърших, вика, педагогически институт, и когато да ме назначат за учител, ми казаха, ние имаме информация, че ти си християнин и ходиш на църква. Да, така е. Сега трябва да пред училището да кажа, че си заблудил и на другия ден си учител. И аз казаха, ами аз съм си заблудил. И от тогава в живота ми всичко наопаки. Всичко наопаки. А ние не сме си заблудили. И затова в посланието към евреите пише: праведният чрез вярата си ще бъде жив, но
ако се отклони, душата ми нема да благоволи към Него. Ние не се отклоняваме, а вярваме за живот. А оние, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Отклоняват се за погибел. Затова, брати и сестри, идват такива времена, че където може да кажат, абе така, но сега кажи, че се отказваш, кажи, че няма Бог. Исус държи на думата си. Който се отрече от мен и от името ми, и аз ще се отреча и няма да изповядам името му пред Отца и Неговите ангели. И тогава ангелите се дърпат настрани и естествено всичко ще върви назад. Ще се помолим за Кирил, тя милата, може да си представите какво е станало с сърцето на тая сестра. Да ни пази Господ. Да ни пази Господ при никакви обстоятелства да не се отречем. Преди малко гледах някакъв клип и там някакъв по-руски. Открили сега учените академици, че Луната била направена изкуствено и че извънземни били я направили. Защото като отиси на Луната, понеже Земята и Луната били на 2 милиарда години, трябвало да има 2 метра прах. Те като стъпили, оказало се, че има само 10 см прах. Ами 10 см, защото не е на 2 милиарда, а е на 6 хиляди години. Това е. Ама не мога да го повяра. И сега чудат се какво да лъжат и да измислят. И каква им е задачата? Само и само ние да кажем, че не Господ сътвори Вселената, ами тия марсианци, те били сътворили Луната и го направили спътник, защото имало мисъл, точно толкова градуса, точно толкова до Земята, точно толкова отдалечено от Слънцето, че да не изгори, нито да се Слънцето също на такова разстояние и Земята на такова, че да се създаде живот. Абе, академици, имате ли акъл, бе? В това означава, че Твореца на Вселената има разум, има мъдрост и накрая една глупост. Всички животни ходили на 4 крака и затова били стабилни. А хората сме ходили на 2 крака и затова като се препълнем и си чупиме крака, ръце. Ходили сме на 2 края. Ами защото Бог ни е направил такива да приличаме на Него. И се чудат академици, доктори, учени и какво се оказва, че Господ им е замълчал. И като ги слуша един обикновен човек, който е повярвал в първата глава, в първите глави на сътворението, ще кажа тия учени академици направо им е изпил дявола къл. Имало живот на Марс, само че бил под кората отдолу. Под кората те влизали отдолу и живеели в землянки. Учени, то един учен, то друг професор. Ами опитайте, бе, хора, бе, вижте, бе, помолете се, бе, помолете се. Чета една книга, която ви казах, че е толкова дебела, 603 страници и на само на 2-3 места, сега съм на 300 и не знам коя страница, 30, пише на 2 места, на едно место Господ Исус Христос, на едно место Исус, на друго Христос и на едно майката на Исус Христос. Говори се за живота, но там един случай описват, че носят някаква икона на Света Богородица, която е била през вековете, когато Тамерлан е завладял Русия и стигнал до Москва. И някаква имало някаква икона, която като изнесли тия московчани и той вече отстъпил назад и се върнал в Азия. И считат, че тая икона ги е спасила. А в това време в Москва се говори, че там е 100% атеизъм.
Наистина, аз не би го рекламирам това, нали, като свидетелство, че са се поклонили, но когато изнесли тая икона от музея и я пренесли на некъде, народа, който бил по улиците, нали, имало литерно шествие там с владици, патриарци, целият народ коленичил. И там една баба пита генералите, и тоя народ атеистичен ли е? Атеистичен ли е тоя народ? 70-80% атеисти. Не знаеме кой какво носи в сърцето си. Не знаеме кой какво носи в сърцето си. И тогава този, който описва книгата, казал на генералите, господа генерали, не, другари генерали, сега имате шанс да се помолите на Бог и Бог да ви благослови, да ви спаси душите за вечността. Сега имате шанс. И от всички един генерал свалил шапката, дал шапката си на един майор, коленичен и се помолил. И те се очудили, как му е, той генерал, той комунист, как ще се моли на Господ. И след това казал на писателя, помолих се, защото сестра ми току-що беше катастрофирана и ми казаха, че се е потрошила, единия крак е на, и двата и крака са на парчета, и единия крак са го гипсирали, но доктора казал, тя е немощна, ако почнем и втория крак да правиме, може да не издържи сърцето да умре. И аз се помолих, Господи, и цели крака й. Моля ти се да стане така, че сестра ми да бъде спасена. И след няколко дни, казва, се обаждат там и казват, станало чудо в болницата, когато погледнали другия крак, всички костички били наместени точно както биха ги направили лекари. Само трябва да сложат гипса. И те казаха, това е чудо, как ще се наместят тия потрошен крак, дали смлян това крак и да се наредят както му е редът. Помолил се и резултата е на лице. И тия професори и академици, ми помолете се на Бога и ще видите кой е направил луната и кой е направил слънцето. Помолете се извън земя. Запомнете го това. Преди 40 години, може би, имах сън, в който намирах се на село, вадех картофи и оп, пред мен застана някакво човече толкова. Кой си ти, бе? Откъде си? Аз съм извън земя и чувам от небето. Това е последната лъжа на дявола, че човека е извън земя и е дошъл от друга планета. Запомнете го, че това е последната. И тя напива сега на първа, от Марс са дошли, от не знам къде сме дошли. Само и само да не кажа, Господ сътвори човека. Ме Господ ни сътвори от пръста и пише там, от земята си взет. И всичко, което ние ядем, иде от земята. И житото, и доматите, отдолу иде, от земята. И ябълките, и крушите, всичко идва от земята. И ядеме това, което идва от земята. И когато си отидеме от тук, само че имаме три тела. Дух, душа и тяло. Земята ще оставиме тук. Но духа ще отиде при Бога. И кой каквото е вършил, ще отговаря в съдния ден. Защо не искат да повярват? Защо? Само и само, нали, да измислят какви не глупости, но да не вярват. Но те, казва апостол Павел в Римляните, са без извинение, който и да си човече, разгледай творенията и виж каква мъдрост има във всяко творение. Във всяко нещо, във всяко творение. Вчера брат Патриков казва, гледам, вика, така са наклонили се боровите дървета, а другите, широколистните, стоят. И като погледнах, вика, не съм обърнал внимание, колоните на широколистните растат надолу, така, така. А на иглолистните така, защото листата на иглолистните са тънки и като се трупа снега, той пада надолу, макар че пак се наклада. Ако беха нагоре, така и шумата не падаше естествено ме, представате си какво ще се случи. Тия широколистни растения, тия
шума ще се събере отгоре снега и той ще да ги изпотроши. Значи във всеко нещо има мисъл, има разум, има мъдрост, но няма кой да вярва. И така Петър се върна и веднага срещу него настръхнаха: ти си ял с необрязани, влизал си при необрязани. И той седна, започна да им разказва, като бях в Иопия, им разказва цялата история, как Бог му откри и вижда една плащаница, отгоре слизат четверо ноги, нечисти животни, птици, заколи и аж. Никога, Господи, това, което Бог е очистил, ти за нечисто да не считаш. Затова и ние трябва да внимаваме, да не мислиме другите човеци за нечисти. За съжаление, днес много евреи читат, че всички други народи, освен те, са нечисти. Даже по времето на Исус, те считаха, евреите са читали, че останалите народи са ги сравнявали с кучета. И затова той каза там на жената с болната дъщеря: не може да вземем хляба от децата и да ги дадем на кученцата. Но тя му отговори: да, Господи, но и кученцата се хранат от трохите, които падат от трапезата на децата. О, жено, голема е твоята вяра. Нито в Израел намерих такава вяра. И това продължава в някои хора и продължават и днес в някои хора, които считат останалите народи за гои. За гои, които не са по-добри от псетата и от прасетата. Но като се събудят, ще видят дали не са по-добри, кои са по-добри и кои са по-лоши. Защото от всеко племе, народ и език Исус си избра своя наследие, както има в дома на Корнили. Ял си, отишъл си и си ял хляб с нечистивци, с необрязани. Така и сега в ислямска държава те си въобразяват, че само те Бог ги избрал и трябва да изтребат всичко останало, защото те са обрязани. Ама са обрязани по плът, а сърцата им са пълни с омраза и пълни с зло. И така той разказва какво се беше случило. Дойдоха трима души и духът ми каза да отида с тях. Тук искам да ви кажа, че в събота една сестра ми каза, че в нейната Библия не писало, че Корнилий е бил в пост. Обаче в моята пише, затова вижте във вашите дали пише. Корнилий отговори: от 4 дена до тоя час постих и на 9-я час се молих у дома си и ето застана пред мене един мъж в светла дреха. В моята пише, във вашата не знам дали пише. И тя вика: брат Петре, никъде не пише, че Корнилий е постил. Това е 30-я стих. 30-я стих на 10-та глава. Ако ти гледаш тази православната пишеност, в другите дали. И така се изволяват някои, махне една дума, маха друга дума и гласат да нагласат нещата, че хората да не постат. Пише ли го? 30 стих, в 10 глава. Не, пише, че е бил на молитва. Един застанал в молитва. Бил е на молитва. А то пише тук: постих и на 9-я час се молех у дома си. Корнилий отговори: от 4 дена до тоя час постих и на 9-я час се молех у дома си. И ето застана пред мене един мъж в светла дреха.
Треба да видиме в грчкия как. Нали, ще проверим и ще видиме как е да не випа тук да е прибавен. И така, апостол Петър разказва на апостолите какво се бе случило. Тогава си спомних думите на Господа, как Той говореше. Йоан кръщава с вода, а вие ще бъдете кръстени с Дух Свети. И сега има такива проповедници и казват, ние не искаме да бъдем кръстени с Дух Свети. Ами ако искате, ако искате, ма ето тук пак го пише. И какво стана? Ако прочие Бог им даде равен дар, какъвто и на нам, и нам, които повярвахме в Господа Исуса Христа, кой съм аз, за да може попречи Богу? И когато го изслушват, тогава те се съгласяват с Него и се радват, че Бог е дал покаяние и на езичниците. И на езичниците. Веднъж сънувах сън, че отивам на църква в Доктор Лонг и точно на Раковска и Московска, на площадчето, от небето слезнаха двама ангели, които беха с половина или един метър по-високи от мене. И те стъснаха там и единият ми казва, бехме изпратени в църквата Доктор Лонг, за да изцериме болните, които са в църквата. Но не можахме да направиме това, защото през целото време на богослужението те осъждаха православните християни. Затова ела сега с нас да влеземе тук в тая църква, Света София, за да изцерим болните, дето са в тая църква. Събуждам се аз, отивам на Доктор Лонг и срещам Панталей. Не на Доктор Лонг, не знам, бе ходил на друго место и точно там го срещам Панчо Панталей. И му разказвам историята, той се удари така по дъл. Ей, верно ви. Като стана, вика една сестра, почна да говори против свещениците и като се върнахме всичките по нея, те са такива, те са инакви, те са не знам какви. Пред цялото време говорихме против православие. Не можахме да ги изцерим. Защо? Защото те не са молители, а са съди. И аз отивам в тая църква Света София. Стоях там до вратата и една Бог направи така, дойде една сестра и казва, вие да не сте от провинцията, а викам, не съм, от София съм. Ами имах, викам, един сън тук да дойда в тая църква, защото имало болни хора, които Господ иска да ги цели. О, всички да сме болни. Ама вика, ти да не си ясновидеца от Красно село. Викам, никакъв ясновидец не съм. Ясновидеца от Красно село. И изтичаха там при свещеника, той пък Илия се казваше, беше секретар на патриарха. Може ли този човек до печката тук, имаше голема печка, само че кръгла беше, спомням си, та около нея се нарежили жените, се греят след службата, да си поговорим. И той казва, може, но при едно условие. Снахите да не се оплакват от свекървите и свекървите да не удумват снахите. Нема, нема да се оплакваме, нема да удумваме. Добре, тогава останете тук. И какво се оказа? Ксения цялата ошипена с погръбнака. Спи така. Не може ни насам, ни насам, ни погръб. Страхотни болки. Помолихме се Господи Цели. Майка е парализирана. Помолихме Господи Цели. Един там с екзема по краката. Бог го изцери. А другата не знам кога е. Господ ги изцери. Господ ги изцери.
Но почнаха да ми говорят на мене, да идват при мен и да казват: «Брат Петре, научихме, че ти си отпаднал от вяра». Защо бе? Защото си влизал, вика, в Света София. Ти си отпаднал от вярата, бе, човек. Защото си влезнал в Света София. И ми влезнах, ми към Господ каза да влезна там. И ако ми каже да влеза партийния там, какво беше? Дали, те, после това партийния дом, после имаше, ако си спомняте, имаше такива богослужения. Да, имаше. Помните? Да, да. От Бачефир, там се циркуваха. Еми там ходиваха в партийния дом на богослужение. И кой го направи? Ви Господ! Дали в този партиен дом са взимали решение как да ликвидират църква. И после в този партиен дом, дето те са го направили, имаше богослужение. Така беше. Така и тука. Юдеите, не може, как си ял ти си отишъл там да ядеш? Как може такова нещо? Обаче, другите юдеи, разпръснати от гонението, настанало при убиването на Стефан, стигнаха до Финикия, Кипър, Антиоха и никому не пропрадвах слово, освен на юдеите. Имаше някои от тях кипряни и киринейци, които като влязоха в Антиохия, говореха на елините и благовестяха Господа Исуса. Сега елините, някои ги наричат, това са евреите, които са били пръснати по другите страни, от друга страна па византийците и гърците също са ги наричали елини. И е възможно да са говорили на елините. Да са говорили на елините. И ръката Господна беше с тех, та голямо множество повярваха и се обърнаха към Господа. Стана гонение, убиха дякон Стефан, разпръснаха апостолите, защото те събираха там, молеха се, обаче Бог беше казал, идете по целия свят, не само тук в Йерусалим. И като не искаме да отидеме по целия свят, той ще ни пръсне. Така стана и с тях. И тогава Варнава отива в Антиохия, отива и в Тарза да търси апостол Павел и двамата отиват в Антиохия и цяла година се събираха в църквата, получаваха и доста народ се обърна. И тогава в Антиохия учениците беха наречени какви? Християни. Не беха наречени православни, не беха наречени католици, пентекостални, баптисти, методисти, а беха наречени християни. Християни. Отивам в Македония, в едно село Колешино. Цялото село са вярващи там. За другата, те кезето, те път са за други, е на първо место в цяла Югославия, не само Македония. Подобен. Председател на задругата е християнин, той от конгрешанската се. Но излезнахме на полето, неделя не се работи. Нали, през лятото обаче почиват неделя. И тук е една грешка правят християните, че през седмица са на работа, а събота неделя е на вилата. Копат там, че се изкриват от работа. И после, оле-ле, болни сме. Бог е заповядал не заради Него, не заради на Него, нищо не му правиме, но Той ни е заповядал да почиваме, защото организма ни има нужда от почивка. Да отдъхнеме, да починеме, да забравиме, да се повеселиме, това е искал нас. И сега ме пита там една сестра, верно ли, че църквата е забранила да се пости в събота и неделя? Абе, не е забранила, но не е редно в неделя да постиш. Неделя да постиш и да се смиряваш, когато Бог иска да се веселиш. На този ден да се веселиш. Да се веселиш. Ама никой не ти е забранил, Бог не ти е. Но ако имаш нещо успешно,
Детето ти е болно, разболело се в петък, събота и неделя, ще постиш, ще молиш, няма страшно. Няма да те унищожи Господ, че постиш в неделя. Но по принцип, вика, те евреите постили в неделя, за да кълнат християните. Абе, викам, това са приказки. Кога ги чу, че кълнат християните? Ей така се говорят работи без да се мисли. И затова трябва да почиваме и да се радваме. И така и аз отивам в Колешино, излизат там огромни череши, такова нещо не съм виждал в България, такива дървета дебели, горе грамадни, отрупани череши, сядат на поляната пред черешите, всички са с Библии в ръка с Евангелие. Сядат баптисти, методисти, конгрешани, педесятни, Божия църква и двама яховисти имаш. С тех не можахме да се разберем. И всеки се представя, брато, аз съм Еликъв, аз съм конгрешанин. Добре, брато, щом си конгрешанин? Аз съм баптист, добре, аз съм педесятен. Аз съм, вика, па яховист. И викам, аз бех прочел нещо, че яховистите само пастирите се причистяват, само те може да участват в Господна трапеза. И викам, там пише, Исус казва, вземете от тая чаша и пийте от нея всички. Вика, думата всички гърците са я прибавили, вика. Само пастирите може да участват. Всички, нищо, както и да е. И накрая, след като се представиха, той е православен, он е католик, той е баптист, методист и имаше и адвентисти. Приеми съботата, абе човече, остави ме на мира, бе. Не, моля ти се, пообещай ми, че като се приведеш в България, ще приемеш събота. Не мога, викам да обещам. И ходи по мене, където отида, аз те ме канаха от дом на дом, той върви по нея, моля ти се, приеми събота. И там на поляната изведнъж некои се обади и каза, брато, а ти от кой си? И аз казвам, ами аз съм, викам, християнин. И те всички си смяха на поляната. Ами че ние всички не сме християни. Ама викам, аз не чух такова нещо. Единия каза, че баптист, он е конгрешанин, то е методист, но аз не чух християни тук да има. Ма то се знае. Как се знае, викам? Как се знае? Вие какво рекламирате? Конгрешани, баптисти, методисти. Какви сте, християни? Какво става? Когато кажеш баптист, ти се отделяш. Когато кажеш конгрешани, ти се отделяш. Методист, отделяш се. Когато кажеш християнин, обединява ни думата християнин и Исус не обединява. А тия имена... Какви са ти имена? Измислени от човечеството. Ние сме такива, ние сме инакви, ние сме християни. Това е. И сега там ходили някои в... Къде беше тия... Старостилци. Нема да го слушаш това перва, той е еретик, той е такъв. Обаче това, който отиша, им каза, какъв е, той е православен. Така ли, православен ли? Ми да. Той е православен, защото некои ме питаха в събота, а ти е православен, викам, вие кой искате да съм кривославен ли? Кривославен ли да? Аз мисля, че ние, които четеме точно по Евангелието и вървиме по Новия Завет, славиме Бога точно така, както е тук в Словото Божие. Това значи православен. Ама не. Защо? Кой е православен? Ми който вика... приема решение на 7-те Вселенски събори. Ими аз ги приемам, само че вие не ги изпълнявате. И как така не ги изпълнявате? Срещат ме на гарата една група, така православни християни. Ей, ти да се покаеш, ти това, ти онова, почнаха. Защо бе? Викам, вие какви сте? Ние сме православни. Какво значи православни? Значи да следваш, вика, и да вярваш на решенията на 7-те Вселенски събора. А викам, вие знаете ли ги? Следвате ли? Да, знаем ли. Какво пишем? Какво е решението на 4-тия Вселенски събор? Те млъкнаха. Кажете ми, какво е решението на 4-тия Вселенски събор?
Знаете какво е решението? Решението е да се отлъчват от църквата такива, които ходят на врачки, които гадаят, които околотисти. А те се оказват, че те са една група от добросамаряни, които си верват на окултизъм, на баячки, на врачки и така да. Ама Ванга от Бога. Викам, колко Ванга от Бога, колко и дявола е от Бога. Толко и дявола. Ние сме православни. Ами кажете ни тогава на 6-я Вселенски събор. Какво е решено там? Ами не знаем. И какво спазвате тогава? Какво спазвате, като нищо не знаете? И между другото, в тия решения на Вселенския събор има такива наказания, ако жена или мъж бъде хванат в прелюбодейство 10 годишна епитимия. 10 години да не му се дава да участва Господ на трапеза. Ей, какво е това решение? Некой изпълнява ли го в некоя църква? Никой не го изпълнява. Ама и не е правилно. Той е човек, като го лишиш 10 години да не участва в Господ на трапеза, той ще го унищожиш, ще го отхвърлиш, ще го отхвърлиш от църквата. Е, това не го приемам, това решение. Ама ти да не си по-голем? Еми, не съм по-голем. Но какво каза Исус на жената, хваната в прелюбодейство? 10 години няма да участваш в Господа. Така ли каза Исус? Иди си, не съгрешавай повече. Това и каза, иди си, не съгрешавай. Защо? Защото греха и стана явен и тя понесе срам за греха си и той прости. И той прости. Същата работа и с страданията и болестите, дето говорихме миналия път. Господ ни дава болести и страдания да ни усъвършенстват. Къде е казал Исус на тебе така, болест на тебе? Обикаляше Юдея, Самария, Галилея и изцеляваше всяка болест и всяка немощ. Изцеляваше, не наказваше и не налагаше болести на хората. И затова ние трябва да говорим, и това е православното, да говорим истината, а не да говорят, защото знам, архимандрити, които са на голема почет, православната църква, Бог ни праща болести и страдания да ни усъвършенства, което е лъжа. Лъжа. Какво ще ни усъвършенства? С болестите. С болестите и ние се молим, Господи, да но утре съм по-добре от днеска. Ако беше така, как ще пристъпа аз към Бога да се моля Бог да ме изцери, ако Той ми е нанесъл болест и ме усъвършенства? Как ще пристъпа? Аз ще ме е страх и ще кажа, Господи, какво да правя сега? Благодаря Ти за болестта. Благодаря Ти. А Той казва, молете се, искайте и ще Ви се даде. Търсете и ще намерите. Вчера едва деси, поздрави всички брата и сестри на Болина Ливада. Поздравявам ви от 10. На пожар. Поснаха и като виде котката и като побегна 10. Страх ме от котките. Бе, не бой се, бе, това коте не хапе, бе. Котките не едат човеци. Успокой се. Успокой се. Коленици и почна. Отче наш, символа на вярата, моли се, айде и вие на вие ми говори, се помолете за мене, помолих се, айде, отиди си. Усъвършенства ли е Господ? Не, и такива като не, или тази на Розалия дъщеря. Затова ли им е дал Господ тия болест? Явно тия човеци, които го проповядват, явно са си били здрави, за да го говорят. Ама ако некои страда от некоя тежка болест, ще го питам дали Господ му е пратил тая болест да се усъвършени. А ще вика и ще дава мило и драго, ако може некак си да се освободи от това благословение. Да се освободи от това благословение. И така нека и ние се стараеме да кажем, когато ни питат какъв си, ами аз съм християнин. Защото понекога срещам
някои хора и викам, ти вярваш ли Бога? Да, вярвам. Вика, аз съм евангелист. Викам, значи ти си петия. Какви петия? Да викам, има четирима евангелисти. Матей, Марко, Лука и Йоан. И ти си петия, така ли? Абе не бе, аз съм евангелист бе. Абе не бе, аз съм вика богослов. Богослов, значи си четвъртия. Защо четвъртия? Защото има само трима богослови. Йоан богослов, Григорий богослов и Григорий нови богослов и ти си четвъртия. Библията, това църквата приема тия тримата. Ама завършил съм богословие, ми човек. Добре, добре, щом си завършил богословие, радвам се за тебе. Защо ни са тия титли? Защо ни са? Да се покажем, че сме повече от други. Миналата неделя бях на Конгрешанската църква, идва една сестра при мен, аз съм четири поколения, евангелистка, аз вярвам Бога и друга една сестра пита, четеш ли Библията? Ми да, чета я. Днеска какво прочете? Нищо. Вчера какво прочете? Нищо. Онзи ден прочете нещо? Нищо. Стана и си отиде. Каква евангелистка си, като не четеш Евангелието? При това Евангелие трябва да се чете. Ако не го четеме, дяволът ни намира други занимания. В ума ни да гледаме разни глупости, да четем разни фалшиви книги, лъжливи, измамни и така ни отклонява и ни замотава ума. И така в Антиохия учениците се нарекоха християни. През ония дни слязоха в Антиохия пророци от Йерусалим. И един от тях, на име Агав, стана и предвести чрез духа, че по цялата вселена ще бъде голям глад, какъвто и настана при кесаря Клавди. Аз съм слушал проповеди, че пророците в Новия Завет не предвестяват бъдеще, а те, пророците, пророкуват като говорят Евангелието. И затова казват, нали, един пророк беше, не пророк, евангелизатор беше Бендекато, и казва, всички вие може да пророкувате. Като цитирате цитати от Евангелието, вие практически пророкувате. И особено от Откровението, вие пророкувате. И изведнъж се обърна към народа и вика, айде сега, пророкувайте! Всичко мълчи. Айде бе, пророкувайте бе! Всичко мълчи. До мене некои ме бута и вика, айде бе, брат Петре, пророкувай, какво да пророкувам? Не ми е дадено пророчество. Това новия завет ли е? Предизвести, че ще има голям глад и такъв глад дойде. Това е пророчество. А това е благовестие. Не бъркайте благовестието с пророчество. Благовестие е да занесеш Евангелието на някой човек, да му цитира цитати от новия завет и да му говори цитати от новия завет. А пророчество, когато е дадено нещо, за некой човек или за некоя църква нещо е пророкувано и то се изпълнява, що ме е дадено от Бога. Или за некой човек да се покая, или да се опомни, да свести, или го грози опасност, или нещо друго. Или има някакво видение, пророчество за може и за целия свят, както тук става дума, че при Клавди, значи по цялата вселена е настанал глад. Тогава учениците решиха всеки според средствата си да правят помощ на братята, които живееха в Юдея. Това историха, като пратиха събраното до презвитерите по Варнава и Сила. И добре, тия наши братя и сестри, които са по целия свят, имат възможност да пращат на братята и сестрите в България, където са сиромаси, където има нужда от тяхната помощ.
Може да ме укорите, вие знаете сигурно, че къде сестра Ана, ние събрахме средства за операцията на Божидар, нейния син, но той не постъпи така както трябваше да се оперира и сега раната му беше загноясала, сега е по-добре. Има определен ден за операция на 20 март. Сега говоря за тия, които в чужбина имат средства. Той сгреши, а ние не грешиме ли? Сгреши. Много добре знае, че сгреши, като не се оперира. Аз си направи там една будка. Оперира се един път, но трябваше с другите пари да се направи втората операция, да му се сложи ставата. Отложи тая става, направи се една будка да продава безалкохолни папли, а може би и цигари алкохол, аз не съм видял, не мога да го обвинявам. И сега му предстои операция. И той се надява от некъде Господ да му помогне. Много хора разчитат, че аз имам в банката некое друго милионче и идват при мен и вика, брат Петър, ако можеш да ми дадеш Димче свидетелство, ще ми каже, идва една жена от Костя им род, заедно с сина си, брат Петър, само ти можеш да ни спасиш. Какво бе? Да ни дадеш 10 000, да ни подариш 10 000 лева. Ма кой ми каза? Ама не знам кой ни каза, ама само ти можеш да ни спасиш. И хората си мислят, че аз имам некои друго милионче и вада по 10 000 от единия джоб, давам по 20 000 и така нататък. Но има нужда човека от изцеление от операция. И затова аз го казвам да чуят ония, които са по Европа и които могат да помогнат. Божидар разчита на мене аз да му дам. Не мога да му дам. Нямам и не мога да му дам. Вие знаете, много хора си въобразяват, защото и по книгите го пише, ако некой иска да стане милионер, нека стане пастир. Така го пише там в книгите на американците. Ако некой иска да стане милионер, да забогатее, да стане пастир. Аз не знам, че нашите пастири в България са милионери. Не вярвам, че са милионери. Може да има некой милионер. И така, ако могат некои, които ме слушат по Европа и Америка, имат средства да помогнат на Божидар, да му изпратят, да си направи операция. Той разчита обаче на нас. Нема да може. Ето майка му е тук, тя е много притеснена. Не можем и ние да му дадем 3600 лева. Нема откъде. Само, че когато се съберат парите, човек от тази група или от която ищете, отива и разговаря с лекарски екип и плаща парите. Добре, Панчо, ти си... Ако Божидар да няма пари. Ти си лекар, че твоите колеги, ти ще занесеш парите, ще ги дадеш там за операция. Така трябва да се постъпи, да занесе получено от потреба. Така е трябвало да се постъпи първият път, ама ние му имахме доверие. И сега, защото и сега... Ние му имахме доверие, нали? И затова всички грешим и той е сгрешил, кае се, вика, не знам, загивам, подготвил се за операция и ме пита, бажда ми се по телефона, брат Мелев, болницата иска 3600, а един частен лекар ми предлага 2600. Само, че болницата ми гарантират, ми дават гаранция за 4 години, а другия не дава никаква гаранция. И към ти решаваш. Не мога, защото не искайте от мене такива решения. Не искайте такива решения. И не ми се обаждайте. Сърдите се, не сърди, обаждат ми се некои сестри, ами имам 37,1, моля ти се, какво да правя. 37,1, бе, не се бой, бе, 37. Казват, че 37,1,2 е много опасна температура. Какво е опасна, бе? Какво е опасна? Опасна, ако се поддържа дълго време. Да, ако се поддържа
дълго време, ето го, доктора е прав. Защото има някакъв протрахиран възпалителен процес. Две сестри се обадиха, да се молиме, бременни са, да ги опази Господ. Впрочем има три сестри, които са бремени. Слава на Бога, нека всички да са бремени, понеже американците писали, че до 16-18 година българите ще да бъдат 5 милиона. Ама те го предричат. Ама Господ не им е казал, защото българските жени ще почнат да раждат сега по 3-4 и токовиче сме станали 10 милиона. Да станат колко щат, но какво значение има дали сме 5, дали сме 6, дали сме? Какво значение има? Какво значение? Но тия три сестри Бог да ги защити, да ги опази, да родат здрави дечица и те да бъдат живи и здрави майки. Ще се молим, кажи брат, да това. Вече две родиха от, може да са други. Други две родиха вече. Преди 15-тима дни Петя и Бенедикта от Гърция. От Гърция. Те са други. Те са други още. Ама... Те са на 6-ти месец, на 3-ти, на 4-ти. Защото тук брат Жоро се обади в събота, викаме ми да се молим и благополучно раждане. Той ги чакаме още 3-ти месец. Не бързи. С корени да се крият, а сега веднага да бъдам. Добре, други нужди. Тук нема бележки. Нема и... има, извинявайте. Има, извинявайте. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за истината и искреното покаяние на моето семейство. За истинското и искрено покаяние на моето семейство, съпруг, дъщери, внуци и на целия ми дом. Алилуя, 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 обичам Те, Исусе. За децата и младежите в София и в България. България, амин, алилуя, сестра в Господа. Не само с хляб ще живее човек, но и с всяко слово, което излиза от Божиите уста. Матея 4:4, алилуя, алилуя, бъдете изпълнители на Словото. Яков 1:22, алилуя, алилуя и така. Сестрата благодари за нейното семейство да го пази, деца и внуци. Ристра Мария. Имаме едно предложение. Една жена от Земя, работа в Гърция, и брата на дъщеря е пред разпад. Са вярващи. Цялото семейство. Той в момента е в Австралия, взети. И така, обещая да се помолим, Бог да ги закрепи, да не допускат да се стига до развод, да не се развалят това семейство. Две деца имат, да не остават живи родители си раси. Добре, се молиме. Ами това пътуване някой път зад граница разбива семейство. Един насам, друг натам. Има съблазни по света. Много поздрави имате от Даниела, която тук помагаше на брат Христо. Но имало много задачи около това, тая сестра Теодора, която почина. Ние ходихме, молихме се. Но какво да ви кажа, направи отречен померния договор, но някак си вяло е така го направи. Аз това съм чул, това казвам. Който от сърце се отрече, от сърце. Защото много хора си, ами Бог е милостив, какво па толкова, Бог е милостив. Ма Той е милостив, но е свят Бог и нищо нечестиво и нечисто няма да влезе в Небесно Царство. Не може тия окултни практики, не може да
ги държиме по домовете си и да искаме благословение и царение. Така, други нужди има ли? Накрас и за работа. Да. Ако може да се помолите за мен, защото от една седмица съм болна, вече пия, защото като сутри пак имам на интервю в телевизията и доста ми е паднал гласа. Да се помоля Бог да ми се изсърши. Майче, те видех там по телевизия. Да, много телевизия ме дава. Нещо там по... За курите. За очистене по... За излезето от времето. Еми, време, пазете се, обличайте се. Студено ви е на краката, слагайте в топла вода. Да не ви мързи. Защото, нали беше... Какво беше? Миналата седмица ли за този Григорий Палама, който проповядва, че голяма грешка е. Некои християни твърдат, че тялото е за боклука. Тялото е храм на Святия Дух и всеки християнин трябва да си пази тяло. Да го чисти, да го храни, казва апостол Павел. Всеки си храни тялото, чисти го, пази го, облича го. А ние немърливи и после, оле-ле, Господ ме наказа. Но те е наказал Господ, защото те мързи да се обуеш и мързите да си сложиш краката в топла вода и да се загрееш. И не правете икономии, защото много хора правят икономии сега. Ток икономии, парно икономии, от печката икономии, мръзнат, треперят, настинат и после ги дават за да пълнат гущите на тия. Обаче, ако е и много горещо, не е полезно. Ама сега да се печеме, бе, Панчо. Не, защото някои надуват до пет. Е, да, и това не е добре. Ама сигурно ще бъде по-добре да ходят по потник, така да си ходи из хола, вместо да се е завил с шубата и да трепере. И да се молиме за тия наши сънародници. Сега слушах днеска по тия по интернет, че е възможно мнение на академици и професори извънземни от друга цивилизация да ни нанасят сега наказания тук, наводнения, студове, снегове и така нататък. Не е възможно от извънземна цивилизация, а от греховете ни е всичко. От греховете ни е. Аз ви казах, оня път и сега го повтарят, брат Данчо се обади от Швеция и каза: ако дойде, ето аз ви казах, отивам горно в Камарци и един младеж излизаме от църквата, те там са 90% са роми. Така, брат Петре идваха тук и казаха: ако ви говори турчин, ще го слушате, ако ви говори ром, ще го слушате, ако говори българин, няма да го слушате. Да знаеш, вика, че като дойдеш, викам, какво стана с уния момчета там, дето беха много духовни. А, арестуваха ги, прибиха ги от бой. Защо бе? Ами откраднали на някакъв човек конете, вика. И като ги вкараха там в Пелин, бой! Той е полицай с една тараба ги е бил. Къде са конете? Ами заклахме ги и месото го занесохме в не знам къде го. Къде ги заклахте? Заклахме ги при язовира там на Петково. Айде на джипа, Петково, краката на конете там. Много духовни, братя, викаме ги, пребиха от бой. Но не може да се краде и да се лъжи, събудите падат. Не може. Какво значи покаяние? Ми спираш промяна, покаяние. До вчера си крал, днеска няма да крадеш. То се отнася и за големците там. Далавери правят, не знам какво правят, милиони крадат. И после, оле, внука ми, оле, сина ми, еми, оле, сина ти. Ти не знаеш откъде идва. И сега, колко им е лесно сега, нали? Вместо да се кажа за греховете си, измислят някаква теория, че извънземни ни наказват, там понеже ни мразат, и наказват децата, им наказват внуците. Греха ви наказва. Греха ни наказва. Никакви извънземни. Нема извънземни, има поднебесни, запомнете го. Добре, друг. Панч, майка. Тайко. Моя племени Самуел и Самуел. Самуел. Господ да благослови Самуел и да го пази. За Димитър да се молиме.
За другия Димитър да се молим. Той ми се оплака преди малко. Краси, отдал някакви 350 лева. Му дал 350 лева, той затова му дал колата. След това той си взима колата. И вика, аз си взимам колата, нали? Ти трябва да ми върнеш парите. Но вика, аз ти ги върнах. А викам, не мога да ти помогна сега. Нито съм бил там свидетел, нито съм видял, нито отде да ви знам тия взимания давам. Като даваш 350 лева на... Ма той ми е приятел, викам. Ма приятел ти е направи една бележчица. На тая дата получих от един кой си 350 лева. На заем, когато става въпрос на заем. Ама какво ще ми посъветваш? Това, което Исус каза. Давайте на заем и не чакайте да ви ги върнат. Това го казва Исус. Когато даваш на заем, не ги чакай. Не ги чакай да ти върнат. И понеже имаше един случай там в 50-ната църква, един взимал от той, от оне, назимал само заеми и на никой не връща. И те се оплакали там на брат Русинов и той го извикал. Ма какво правиш тога? Хората се оплачат, закърпил си маса хора. Що не връщаш парите на хората? Ми, защото Исус казва да не чака да им ги върши. Ами Исус ми е казал, давайте на заем и не чакайте да ви ги върнат. И той извадил там пак от притчи некъде, един стих и казал, а виж тук какво прише. Праведният се смилява и дава на заем, а нечестивия взима и не връща. Това мога да кажа и на Димитър, и на Краси, и на другия, който ще да е. А нечестивия взима и се прави на разсеян. От мене също имало хора, които са взимали, аз съм и били приятели, дай ми 500 лева. 500 лева, по това време заплата ми беше 200 лева, аз трябва да работя 2 месеца и половина. Дам му 500 лева, вика само за 5 месеци, защото ще си взимам апартамент. Минат 5 месеци, минаха 5 години, викам, какво стана с парите, ще ли за 5 месеци. Ма те на теб, вика, не ти трябват изобщо. На тебе, вика, изобщо не ти трябва. Моля? Това е проклетие за него. Ма то си е проклетие и той се разболе горки и накрая, като се разболе, вика, виж какво, ще ти ги дам, вика, ама ще ги дадеш в Божия църква, нали си строиш там на Мадрид църквата и кажи, че са от мене. А викам, как са от тебе, нали ще ги дадеш на мене? А каза, ако искам да правя каквото трябва, нали? И викам, айде, ще ги дам. Даде ги човек и аз ги занесох и ги дадя там, викам, от мене и от него. Не може, трябва да бъдем точни пред Бога. И тия неща после се чудим и какво става. Не може така. Бог да ги благослови нашите, но също така сутринта се научи, че някакъв голем пожар гръмна там в Горно Камарци. Нещо има да става там, тая църква. Да пази Господ. В селото ли? Моля? В селото ли? В селото ли? В селото Горно Камарци. Ама да не е там складовете? А, там има складове, такива въоръжени, които казаха, че 10 пъти са повече натрупани там, отколко тук в Чепинци или къде бе. Да пази Господ! Да пази Господ, да не там ще помете и Камарци, и Стъргел, и всичко ще замине. Да пази го. До Нарит го затвориха. Отнеха му лице, нали? Нали, те били тия такива боеприпаси били руски, нали, за съветски. И нашия военен министър казал на руснаците да дойдат да си ги вземат. Обаче техният министър казал, подаряваме ви ги. 800. Подаряват ни. 800 хиляди мини са ще ли да отидат за войната в Холмар? Абе, остави сега за мини. Мини да ги остави. Но да се помолиме, ако има опасност, там има три поделения. Да пази Господ. Нали? Да пази Господ, да не се случи нещо там. Добре.
Петре, заставам тук, за да няма недоразумение. Аз идвам, всеки си знае за кой идва на това събрание. Да. Аз идвам да си представя нуждите не пред събранието, а пред небето. Добре. И никой не задължавам, а освен ако Господ го докосне да се замоля моите нужди. Като второто така, което е по-сложно и по така, като неверие в мене, ама отричам това неверие, Господ да ми прости греховете и мен, други подобни на мене, брати и сестри, съдът ги вече. Съдът ги. Съдът, брати и сестри, за този нечестив закон, който изкарвам в енергетиката. Господ да ни освободи защити от тия нечестиви закони. Един опазен нечестив човеци. Това пред небето го представям, не пред събрание. А какъв е този закон сега? Еми такъв е. Тръбите, толковикация не иска да се ги изуди и трябва да им плаща. Не, аз реко, че е за това, за тока нещо се разправя. И за тока сега, и така, да, да се молим, Господ да ни опази. Като е панал там някакъв стоп, тия трябва да го плащаме. Да, вика, като нямаме 5 дена ток, никой не му пука. Ние като не платим на третия ден, идват и ни изключват тока. Това го казват хората. Да. Защото Господ обещава, ще ни защити. Еми, Господ е мощен. Ако ние ще ще ни покажем греховете, ще ги изповедаме и Той се могъщ да ни защити. Добре, брат. Хора, които са вече пети ден без ток. Ама, брат Христо, обетените ме. Аз вярвам, че Бог ти е простил греховете ми. Цел живот ще се молиме, Боже, прости ни греховете. Немаш ли? Ама ние всеки ден грешиме. Ама общо греховете по принцип трябва да има увереност, че Господ ни е простил грехът. Нали сме се молили, изповядали милост Господи, той е грех и той ни прощава. Нали? А сега да се молиме, Боже, прости ни греховете отново. Добре, ти се моли и ще се помолиме за тебе, ако има скрити грехове, тогава е опасно. Нали? Ти имаш такъв грех и го криеш, ти го пазиш там, в турбичката или в шкафчето. И никой не знае за този грех. И Бог не знае, мислиш си човека, че не знае. И Бог знае за всичките ни грехове. Той не може да... А като го кажеме, е това направи Господи, е тук направих, тук откранах, тук излъгах, моля ти се, прости ми този грех и той ни прощава. Нали знаете, че е писано там, апостол Йоан казва, ако некой са греши, имаме ходатай при Отца. Той ще ни прости греховете и ще ни очисти от всяка неправда. Но ако изповядаме греха си и кажеме, Отче, Исусе, Господи, ето, това ми е греха. Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти. И да не се връщаме пак назад за стари грехове. Защото не го одобрявам това, нали? Много от такива православни богослови казват, трябва откакто се помни всичките грехове, се да ги повтаряме пред Бога. Ами те ще му дойдат от тук, се да му повтаряме едни и същи грехове. Не се връщай назад, щом ти е дадено уверен, че греховете са ти простени, върви напред. И като вървиш напред, пак ще сгрешиш, пак ще паднеш, но ще станеш и ще кажеш, това се греши, Господи, съжалявам, прости ми този грех. Добре, кажи. Видната глеза и за кашлицата. Така. И за дъщеричката ми, за другар живота и за майка Бог да за работа на дъщерята. А? За работа? Там се. Там е, бе, там е в Германия се. В Германия се, там Бог да даде другар живота. Да и уреди. Да и уреди живота. Другар в живота, съпруг, другар, християнин. Е, другар в живота, бе, кажи го по-смело, бе, другар в живота. Еми, не така се казва. Еми, добре, друг. Така, кай да напомням. Ами, мисля, другар в живота, да го търси по църквите. Защото ако си седи дома, Бог няма да го заведе да чукне на вратата и да каже, аз съм твоя другар в живота. Нали? Трябва да се събира с християни, трябва с младежи да се събира. Там да Господ да промисли. Нали? То е така. Господ ще промисли. Има и такива случаи, където Господ е довел мъжа или жената на вратата. Ама ние ще се молиме да не направи грешка при избора си за другар в живота. Да не направи грешка. Да не прави тя избора, Господ да направи. Защото грешният избор след това има проблеми. Ще има проблеми.
Сега, кой ми се обади, откъде беше? От Кюстендил, една сестра. Има син. Идва една жена, вика там и едно момиче. Поканиха го, почна той да идва от тях. И тук дойдоха, вика, еми тя е времена, трябва да се ожениш за нея. Ожениха се. Аз се възпротивих, вика, чакай бе, как така отведнъж се жените бе? Нали трябва да се опознаят, да се видят. И майка и ме проклевиха. И след няколко дни взема, че умре. Та, дето ме прокле. Нали, от амбиция е това да направим, нали, тоя ще го хванеме сега. Нема какво да го хващаме. Ние ще се молиме Господ да я опази от погрешен избор. Сега Сашо идва тука да се молиме Господ да му намери другарка. Да му... Ами, молиме се, ама той трябва да действа. Ама аз ви казах, бе, направете едно богослужение с такива хора. Среща! Да поканиме по интернет. Да се опознаят. Всички, които са сами, да дойдат тук да се опознаят и да ги строи, мун ги строява. Ти за тази, ти за тази, по хиляда души, айде! Може да стане, отде знаеш. Ама той има такива. Отде знаеш. Той има такива и той ходи. Да. Той има, има от всички църкви. Няма да му дойде вкъщи, врата. Брата Тодор, айде, че времето лети. 8 часа. Да не ви отнявам много време, обаче тия въпрос така е хубаво се шегуваме, но съм сериозен. И това се молих, колкото да ми разкрие, възможно ли е човек да живее праведно в семейство. Защото е така, преживял съм не малко и знам, че не е лесно. След някакъв период от време, след като имах примери пред себе си, за мен стана ясно, че може човек да живее праведно в семейство и да има и телесни, но преди всичко духовни общения между съпрузите. И в случая искам да ви кажа, че ако християни искат да имат партньори да направят семейство, не трябва нито, прав е брат Петър, по църкви, ама не, защото като те по църкви почват да се оглеждат и телесни, което им харесва. Телесни да си харесат. Не, това е Божия план. Убеден съм. Да, възможно е телесното също да има някакво значение, но то е на 10-то място, бъдете сигурни, аз съм уверен в това и ви го казвам от сърце. На 10-то място. Най-напред обаче човека, ако е кротък и смирен, и момичето и момчето, който и да бъде, кротък и смирен, убеден съм, че до него ще види партньор, който по същия начин ще го заплени с това как обича Господ, как се стреми към него. Със сърцето ще бъде запленен, т.е. другото сърце. И ще иска да бъде заедно с него, да бъдат другари, да бъдат партньори. Това е избор. Не казвам, че само по един какъв си начин може да стане, но това е центъра на избора. Оттам нататък всичко друго ще бъде абсолютен подарък. Като се срещнат и като започнат да общуват и повече и повече и решат да направят семейство и телесни неща, и обстоятелства битови и други работи, ще видят как Господ ги дарява и сипва благодат върху тях, защото са пожелали по един такъв начин да направят връзка. Позволих си, извинявайте. Да, няма нищо. Добре. Но има две неща, които трябва да се съобразяват. Мъжа да обича тая жена, а жената да се покорява на мъжа във всичко, което е много трудничко в последно време. При тоя такъв феминистски век, нали, нямаме нищо против, нали, за тия жени, министър-председатели, нали, президенти и така нататък, радваме се на тях, но това е, което Господ иска. Дали тя ще може да се покорява на този човек.
или ще иска да го командва. Ако иска да го командва, по-добре е да не се жени. Ако иска да му се покорява, тогава значи, че тя го обича и го харесва. Иначе, ако го командва, нищо няма да излезе. Добре, по този въпрос стига. Разбира се, нас ни слушат много хора. Сега ще се молиме, ако има други нужди. Чухме си сега за Симеонка и за сестрата, за също предлагам и Елия, Антонио, същия проблем има с щитовидната жлеза и много сестри страдат от тая щитовидна жлеза, много деца страдат от щитовидната жлеза и оттам се нарушава обмяната на веществата, едни много пълнеят, други много слабеят. Господ да пази страната ни, народа ни. Други нужди има ли? Ако нема, да се изправим. Господи, благодариме Ти, благодариме Ти, че Ти дойде на тая земя, страда на тая земя, умря на тая земя, но възкръсна и отлетя в небето при Твоя небесен Отец, седна от дясно на Твоя небесен Отец и там ходатайства за нас. И затова Те молиме, каквото сме Ти съгрешили до този момент, да ни простиш, молиме Те за брат Христо, каквото той Ти е съгрешавал и го изповядва пред Теб, молиме Те да му простиш, Господи, и да му деш увереност, че си му простил греховете. И го освободи от осъдителния дух, постоянно негодува и съди топлофикация и други служби. Господи, моля Те да го освободиш от осъдителния дух, и да сме благодарни на всичко това, което имаме около нас, защото си ни дал здраве, дал си ни, имаме хляб, имаме покрив, а има такива, които нямат покрив, имаме вода, имаме ток, а ето там толкова селища в Южна България, ни ток, ни вода. Молиме Те за тия наши сънародници, промисли Господи, и дай сили и здраве на ония, които работят по електрификацията, да се справят с бедствията, които са върхлетяли върху този район на България. Амин. Ние Ти благодариме, че нема жертви. Има. Има ли? Но Те молиме и занапред, Господи, да опазиш тия хора, защото някои нямат отопление, нямат с какво да се отопляват, нямат дърва. Господи, помогни на бригадите, които работят, да възстановят отоплението, осветлението и да бъдем благодарни. Амин. Защото има много неща около нас, които ние не ги забелязваме, но Ти си направил така, че да се ползваме от тях. Да се ползваме от превоза, да се ползваме от водата, от топлата вода, да се ползваме от тока. Господи, благодариме Ти за всичко. Благодариме Ти за въздуха, благодариме Ти за всичко, Ти благодарим, Господи. Молиме Те сега за тия сестри и цери ги, помилвай ги, молиме Те за Елия, благослови и малките дечица, за тия три сестри, които са бременни, дай им благополучно износване и раждане на тия дечица. Господи, помогни им и опази ги. Молиме Те за такива, които са ни писали, че нямат деца, отвори утробите им, защото Ти отваряш и знаеме от писанията за тия, които до напреднала възраст не са имали деца и Ти си ги благословил с деца и с потомство. Господи, още една сестра се обади да се молиме за сестра и че е бременна и ние Те молиме и нея я опази. Тя не е между нас, тази сестра стои настрани от църквата, но Ти опази заради молитвите на сестра. Слаба да бъде името Ти. Молиме Те за работа.
Молиме те за Красимир, за най-подходящата за него работа. Здраве, сили му дай и работа му дай, Господи. Най-подходящата. Молиме те за работа на Росица, на Йонка, за Русица, на Наташа. Молиме те за работа и за малката Нора. Днеска ми се обади, че и тя иска да си търси и да си намери работа. Сега намери най-подходящата работа за нея. Господи, молиме те за църквите в София, за църквите в провинцията. Молиме те за брат Станко, който се обади да се молиме за него. Благодарим ти за Валя, че е и церена, и е здрава. Молиме те, Господи, за ония, които разнасят Евангелието. Молиме те за нивите, за църквата в България. Господи, ти ми показваш, че нивите са озрели, работници малко. Молиме те, Господи, за работници по нивите, които да женат, които да сеят, които да не се препират, които да не се одумват, а да женат и да сеят там на нивите. Господи, слава да бъде на името ти. Опази страната ни, Господи, от природни бедствия, от катаклизми, катастрофални земетресения и наводнения след толкова много сняг. Не допуска отведнъж да се стопи, за да не дойдат големи наводнения. Да, Господи. Молиме те, Господи, смили се над България. Помилвай страната ни, Господи. Наистина, може би тази сестра е казала, мина времето на хамовото господство над България. Време е Господ да се смили над страната ни. Слава да бъде името ти. Издигни управници, благословени от Тебе. Махни хамовци, Господи, и безбожниците от управлението на България, особено те моли от Министерство на просветата, измети ги ти антихристи оттам. Тие безбожници, които се противат на вероучението, отстрани ги от тях, оттам намери им по-богата, по-платена работа да търчат там за пари. Молиме ти, издигни мъже и жени, които обичат децата на България и искат тия деца да не бъдат духовно слепи, духовно осъкатени. Защото виждаме, че голяма част от младежите са духовно осъкатени и не знаят какво правят. И пълнат затворите, пълнат психиатрите, тичат след вятъра, тичат след суетата. Господи, помилвай децата и младежите на България. Сине Давидо, смили се над нас. Помилвай ни, Господи, молиме те и за Твоя молитвен дом, който е Твой дом, Господи. Защити ни, опази този дом. Ето имат намерение да го правят на детска градина, на нещо друго. Задачата е само да ни пропадат. Ние знаеме, че няма да могат да наделеят над църквата всичките портови, порти адови. Ние знаеме, че няма да наделеят на църквата ти, но те молиме за това събрание, където се събираме тук и се молиме. Ти знаеш, Господи, че нови души се каят и идват нови душички. Некои царяваш, на некои получават подобрение. Молиме те за сестра Здравка от Божурище. Скована е. Кръста я моли, може би е настинала, има и настинка, някаква настинка. Ние те молиме и церия и отново да я видиме между нас. Тя редовно идва в съботите. Помогли до събота да бъде и церена и здрава. Сине Давидо, свини се на нашите роднини по плът. Бащи, майки, мъже, жени, деца, внуци, Господи, привличай братовчеди, братовчетски, племенници, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме те, Господи, за военните, за полицаите, които в това студено време мръзнат и пазят села и градове. Моля те да ги благословиш и да им помагаш да пазят добротворците и да изобличават и наказват злосторниците. Господи, смили се
за всички ония, които работят навън в студа, опази ги живи и здрави да се прибират по домовете си, които пътуват. Молиме те преди ангели, хранители, пазители на тия, които пътуват по пътищата, опази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Пази тия, които пътуват по въздуха, опази ги от катастрофи. Пази тия, които пътуват по море, опази ги да се приберат за место на значението, където са тръгнали. Пази Твоите чада, Господи, от препъване, от падане, от настинки, от заболявания. Пази ни, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти сега, благослови ни, Душе Святи. Ето ние четеме за това, че апостолите са укорявали апостол Петър, че е отишъл в дома на Корнелий, но с неговото отиване ти изля духа си върху дома на Корнелий и неговите приятели, те бяха кръстени със Святия Дух. И затова те молиме, дай разбиране на учители, на пастири, на проповедници, че е необходимо кръщение със Святия Дух, да не ритат срещу ръжена, да не ритат срещу действията, срещу дарбите на духа. Господи, за да може Твой народ, облечен в силата на Святия Дух, да устоява срещу съблазните, да устоява срещу атаките на дявола. Молиме Ти за дъщерята на Симеонка, промисли за нейното бъдеще, да си срещне подходящ другар в живота и той да бъде този, когато Ти си определил да бъдат единомислени, да бъдат единодушни. Молиме Ти за всички други, като Сашо, Дахил и други, които желаят, Йонка и други, които желаят да създадат семейства, Ти промисли за бъдещето им и за бъдещите им домове. Благослови и помилвай ни с нас и в нас остани. И сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме, Господи, молиме Те на брат Дани, братовчет му, смили си за него и цари го и помилвай го. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твой син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има някакво видение, изповядай. Времето сега, ноче нашето говорихме. Да? Да, но че наша една акула си отворила устата и се вкарахва от устата нещо, а се бой на брага. И така, затворя устата, това е пробие и едно копие се заби, когато са един кораб, който отива на головите, не знаеш, имат ни отзад, задницата имат като платформа. Да, сега да е измъркнат. Да, акула с сервата да тегира нагоре. Това е тази акула? Не знам, това е акула. Имам много акули. За брат Христо, за него. Значи виждам един от по-стабилните двуплощник самолети с един двигател. Стар е, обаче стои на земята, не е така още. По-усърдна молитва, по-усърдна. За бременните виждам една жена с забратка с тъмни дрехи, държи две бебета в двете си ръце. Некой от тях ще роди близнета.
Ами една от жените, за които тя още не знам дали е временна, но взе да се молиме и вика: искам да се моли за мене да рода три знаци. Към добре, що ми искаш, дай Боже да ти даде три знаци. Наведнъж вика да ги огледа, мен едно по-ново да се мотам. За Нора. Виждам я облечена като милосердна сестра. Ами тя е завършила нещо там. Какво беше? Тия по очните работи може да се намери по професията. На вероучението виждам един свещеник с черно ръце. Дай Боже свещениците да влезат в училищата. Ако няма, е се оправдават, няма учители. Има учители, това не е верно. За Булина ливада един голям златен кръстец на стената. На Булина ливада един голям кръст. Кръста е символ на страдания. Но не бойте се, Господ е победител. Друго. За роднините виждам един огромен площад, пълен с хора. За роднините, на евангелизация ги водете. Ама вие на сила не може да ги заведете, ама Господ ще промисли. Сега, кога ще да идва този Джони Нояр? Знаете ли? Не. Джони Нояр сега през март цел да идва. А къде? Еми не знам. Моля? Добре да е дошъл. Добре дошъл, да. Може да има евангелизация, като дойде Джони Нояр, поканете вашите роднини, айде отидеме там на... Ако е пендекато или където и да е, все пак ще чуем нещо, само да не донесе някоя ерес или нещо. Да се молиме да говори това пълно евангелие, чисто евангелие. Да, по-натам. И за желаещите партньор чувам да се смирят. Тия, които желаят партньор, да не се величават, а да се смирят. Добре. Друг, има ли някакви нещо? Няма. Къде, брат? Нали се обади една жена да се моли за някакъв човек, дето в ареста? Какво? Нали една жена ти се обади да се моли за някакъв човек, дето в ареста? Ти знал, май не се моли. А какво беше името? Кирил. Един момент. Една сестра, Галя, се обади да се молиме за брати, който е в ареста. Кирил. Нали чухте, когато се обади? Кирил? Кирил. Господи, молиме те за Кирил, попаднал е в ареста. Той се е отрекал от теб, но и апостол Петър се отреше три пъти. Той сега, може би, плаче в ареста. Ние те молиме да го чуеш, Господи, да го помилваш и да намери милост пред полицаите, да не измръзне тая нощ. Господи, моля те да го освободиш от атаките на Сатана, от атаките на лукавия, той това чака лукавия, да го отлъчи от църквата, за да го погуби. Смилни се за Кирил, помилвай този човек Кирил, Господи помилвай го, смилни се за този младеж, спаси го и помилвай го, Господи, слава да бъде на името ти. Амин.